Честит първи учебен ден на всички ученици, учители, родители и изобщо на всички имащи общо с една от най-важните институции в човешкия живот – училището. Всички добре знаем, че образователната система у нас има много трески за дялане. Голяма част от тях обаче се коренят още в дома на децата, които днес прекрачват прага на училището. Някои развълнувани, други разочаровани заради края на лятната ваканция. Ето защо решихме да съберем топ 10 на нещата, които е добре да кажем на децата преди да се върнат в училище. Започваме с очевидното. Отиваме в училище, за да научим нови неща, а не да се събираме с приятели без родителски контрол и да вършим неща като тези. Не по правилата да се диша райски газ. И по законите не. Няма училище, което по правилник да допуска и пушенето на цигари и вейпове и консумацията на алкохол и други опасни вещества. И не защото някой се опитва да ви ограничи свободата, а просто защото е вредно. Напомнете това на учениците, особено на тези в опасната тинейджърска възраст, които смятат, че всичко забранено е модерно. Едва ли има родители, мечтаещи да видят детето си като герой в видео като това. Важно е да им кажем, че учителите са авторитети, които трябва да се уважават. И не само да го кажем, но и с поведението си да го показваме. Защото ако вкъщи обсъждате прическата на новата по математика или дали учителя по химия не е с по-различна сексуална ориентация, няма как децата да уважават тези учители. А именно това са първите външни авторитети, с които се запознават подрастващите. Поведение като това... И в гимназията вчера ученик посегна и удари учител. Не просто е неприемливо, то е престъпно. Роля на родителите е да обяснят на децата, че учителите са авторитети и нямат право да се държат с тях по този начин, още по-малко да ги обиждат или да им налитат на бой. Важно е да кажем на децата, че агресията не решава проблеми. Насилието в училище се е превърнало в норма. Всяко трето дете споделя, че е било жертва на такова поне веднъж. Работата на институциите обикновено не постига желания резултат, а опитите на неправителствените организации да помогнат се сблъскват с все повече законодателни пречки. Като например пропутинския закон срещу джендър пропагандата, който всъщност единствено ще направи агресията в училище още по-мащабна. Всъщност това е и причината да виждаме все по-често сцени като тези. Ивано! О! Марио! Марио! Социалните мрежи ги правят още по-болезнени за жертвите. Обяснете на децата си, че агресията няма място в ежедневието им. Ако са свидетели или жертви на такава, непременно да потърсят помощ от вас, учителите, педагогическия съветник, но в никакъв случай да не си премълчава. И отново напомняме, че и тук личният пример е важен. Ако детето вижда агресия от дома, има по-голям шанс да я пренесе и в училище. Затова е важно да расте в здравословна среда, а е ваша роля да му я осигурите. Децата са различни, но всички заслужават приятелско отношение. Важно е да им се напомня, че ако техен съученик е от друг етнос, националност, религия, има някакво заболяване или увреждане, всичко това са предпоставки към него да се държат още по-приятелски, а не обратното. Дискриминацията в обществото ни може да бъде изкоренена само ако възпитаваме децата на толерантност от малки, а училището е място, в което неминуемо ще се срещнат с различни свои връстници. Няма как да са приятели с всички, но истински силните не бият по-слабите от тях. Истински силните помагат на слабите и ги защитават. Училището не е място за демонстрация на стандарт на живот. Не е нормално детето да ходи на училище с последен модел смартфон, с маркови парцалки, колкото заплатата на някой от родителите и с още куп други екстри, които подхождат повече на супер модел, отколкото на петокласник, например. Независимо дали живеете в имение или в панелка, стандарта на живот у дома не би трябвало да се отразява толкова на детето. Нещо повече. Истински богатите хора не парадират с материалното си състояние. Бъдете като тях. Много училища имат въведени униформи и така поне се опитват да намалят разделението на децата на бедни и богати.
Ако обаче нямате късмет детето ви да учи в такова училище, не допускайте външния му вид да се превръща в фокус за неговото развитие. То няма да научи повече или по-малко, ако телефон му струва 200, а не 2000 лева. А и без това телефоните в много училища са забранени, поне според вътрешните правила. Много пари имам аз! Децата трябва да се научат да си помагат. За целта е добре да им обясним какво е да си екипен играч и как всъщност е готино да помагаш на другите. Да, знам, българската образователна система се стреми да създава индивидуалисти. Но всъщност в училище децата могат да се научат как да съчетават знанията и уменията си, така че крайният резултат да е по-добър. Ако едно от децата е по-добро по математика, например, защо не помогне на другите да разберат сложните уравнения? Нали така? Във всеки на пръв поглед ненужен урок може да има нещо, което да бъде ценно в живота. Да, никой от нас не смята на ежедневна база колко е корен квадратен от 3 956 422, например, но математиката е изградила у нас така важното логическо мислене. Едва ли си спомняте всички видове клетъчни структури, но ако сте внимавали в част по биология, едва ли ще говорите за предпазване от 5G, а с помощта на потник на топен в урина. Учила съм 6 години биология. Училището е място, където децата могат да открият и развиват талантите си. Днес член на училищния клуб по технологии, утре може да се превърне в страхотен програмист. Детето записвало се в клуба по танци, може да стане световна звезда. Тренировките по футбол след училище са родили не най-две спортни легенди. Ако детето ви има желание за такова хоби или по-специален интерес към някои от учебните предмети, насърчавайте го да го развива. Този интерес ще се превърне в любов, а един ден защо не и в професия. Така в бъдеще, може би по-малко възрастни хора ще мразят това, което работят. Училището не е състезателна писта на къси разстояния, а продължителен маратон. Не е важно кой изкарал най-висок резултат на теста днес. Да, може да бъде похвално, но по-важно е кой колко се развива. И ако вашето дете днес има тройка на теста, а на следващия изкара 4, това е прогрес, макар оценката да не е максимална. Стимулирайте го да се състезава със себе си, не толкова със своите съученици. Все пак, това е личност със собствени положителни и отрицателни черти. Нищо, че според българската образователна система, слон, жираф и тигър трябва да се състезават по скок височина. Това не е правилно! Последно, но не и по значение. Децата трябва да заобичат училището, за да се чувстват там в безопасност и да развиват потенциала си. Ако по някаква причина го намразят, това не просто ще им се отрази на представянето, а на цялата психика. Говорете с тях, обяснявайте им положителните страни на това задължение. Бъдете търпеливи и ги подкрепяйте. Насърчете ги да споделят открито за предизвикателствата, пред които се изправят. Само така може да видите в действие всичко, което събрахме в този коментар. И за финал отново. Честит първи учебен ден на всички ученици, учители и родители. Хайде със здраве, умната и до скоро!